Мои младоженци, супер готини, те бяха и така малко по-зряла възраст. Нали, си говорим за костюми и в крайна сметка вика, аз ще го облека още един път този костюм, за къде да го взимам? И тя само го поглежда супер хладнокръвно, но знам, че се шегуваха, нали? И му казва спокойно и на погребението, ще го облека, няма страшно. Няколко пъти ми се е случвало, идва примерно майката на младоженица и ми показва. Това е роклята на майката на булката. Моята трябва да е по-хубава. В днешни времена, нали, модерно да има много стартъпи. Сватбите са като стартъпите, смисъл. Имало ли е случай булка да си поръча рокля и да изчезне? Да. При мен много често пъти идват и вече дами на понад 50-60 години, които се търсят сватбена рокля. Аз бях готова да изгоня една майка от магазина, просто защото тя се държа безобразно с дъщеря си. Майка й постоянно повтаряше колко е дебела, колко е грозна, колко зле изглежда в роклята, как може да облече нещо такова, не се ли вижда в огледалото, и това беше всяка втора реплика. Здравейте, скъпи зрители! В днешния епизод ще говорим за мода, за костюми, за рокли, за последните сватбени тенденции, а и не само роклите и костюмите, които са важни по периферията, кумове, шаферки, шафери и така нататък, особено и за родители. Ще си говорим най-вече за мода с днешните ми гости. Казвам здравейте на Вили и Влади. Вили е представител на Ескуара, а Влади пък е представител на Кантарели, така че казвам здравейте и добре дошли в моето студио и благодаря, че приехте поканата да разкажете на нашите гости вашия опит и забавни истории, и може би не чак толкова забавни, ще разберем в последствие. Благодарим за поканата. И аз също благодаря за поканата. Удоволствие е да участваш в нещо много готино и стойностно. Да, това е идеята и на самия подкаст. С всички колеги, които сядат тук, си говорим, че идеята се роди, за да можем да бъдем полезни и да помагаме на хората, да могат да се образоват в тази сфера, защото има много недостиг и на информация и самите хора имат нужда повече да слушат, да гледат, да разбират и да се образоват в тази сфера. Така че веднага започвам с въпросите. Искам да попитам, коя е перфектната рокля или перфектният костюм? Съществуват ли такива? Перфектната рокля е тази, в която булката се чувства най-красива. Така е. Аз това, което винаги съм казвала на булките, които идват при мен и които пробват рокли, не е най-важно да изберем най-красивата рокля. Важно е да изберем тази, която е твоята рокля, тази, която чувстваш, усещаш като твоята рокля, тя е само една. И с това не трябва да се прави компромис, защото много често пъти булките идват с майките, с свекървите, сестрите, кумите, шаферките, с зависимост, нали? Различни са случаите. И много често пъти те се влияят от мнението на другите. Да. И аз затова се старам максимално да ги съветвам да си съобразяват единствено и само със себе си, защото те ще носят роклята и ако те се чувстват добре в нея, те ще блестят и ще сияят, но ако не се чувстват добре в нея, това ще се личи през целия ден. Със сигурност и още повече, тя самата вече в някакъв момент може и да й натежи, да иска да се преоблече, а пък да, има и такива случаи, нали, преобличайки се, сменяйки няколко тоалета, рокли и така нататък, но идеята е, че за повечето хора това нещо се случва веднъж в живота и е хубаво наистина да не правят компромиси и да се погрижат за това нещо. А с костюмите как стои въпрос? Мен за роклите ми беше по-интересно, ама за костюмите със сигурност, ако трябва да отговоря в духа на Кантарели, това, което ние правим, е костюма по поръчка. Тоест с индивидуално отношение към човек. Нещо, което е направено специално за теб. Абсолютно. Това е най-правилният подход. Доколкото разбирам и на двама ви, всъщност визията е точно тази. Точно така. Да. Така че има ли случаи, в които, как да кажем, младоженец или кум, баща, брат или, да кажем, юбиляр идва поръчва един костюм и в последствие жената казва: няма да носиш този костюм, аз съм ти избрала друг, и да промените в ход цялото това нещо? Това не важи само за сватбите, въобще важи като принцип в живота. Почти няма мъж, който да се е избрал сам костюм. Сега извинявайте, нали, вие сте прекрасни, обаче в някакъв момент идва така женската енергия.
и която наделява, но пък мога да кажа малко по-различно направление, защото чух и думата юбиляр и така нататък. Да. Много е модерно в момента, така да се каже, да се мачват. Тоест, дали ще бъдат младоженци, кумове, шафери, шаферки и така нататък. В един и същи костюм, да, може различни, примерно хастаери, копчета и така нататък. Но това е едно от най-модерните неща и едно от най-търсените. Да, ние и той има много сериозен ефект. Много често всъщност. правим папионки от плътта на роклята на шаферката, правиме папионки за кавалера. Да, това е много готино. Това се наложи като тренд, може би последните 7-8-10 на години дойде от чужбина това нещо, но пък е готино и е забавно, особено когато после си гледат съответно и снимките, видеята е готино, защото наистина се получава страхотен ефект. Сега вече тук идва въпроса, кой може да си го позволи и скъпо ли е това нещо всъщност. Има ли някаква определена бюджетна рамка, в която да се вкарат самите хора или по-скоро вие ги съветвате да е нещо съобразено с техния бюджет? За мен е много важно роклята специално, която ще избере булката, наистина да не надвишава бюджета, който тя си е определила. В повечето случаи тя не знае какъв бюджет има. Или последно време повечето наистина идват с много добра ориентация за това колко са склонни да дадат за една рокля. При нас ние наистина имаме много бюджетни варианти, но винаги гледам да се старая да се впиша максимално в рамката, в която са ми задали като бюджет, защото важно е да остават средства и за други неща. Все пак младоженец трябва да си купи костюм, който също е немалка сума, хубавия костюм, качествения костюм. Аз много добре знам колко струва изработката на един качествен костюм, така че за това също трябва да се отделят за средства, защото да, булката е най-важната, но добре изглеждащия младоженец до нея просто допълва картинката. Мисля, че колегата ще се съгласи. Те са свързани, честно казано. Да. Това е и една от нашите мисии, причина, поради която Кантарели да се върне и в България, въпреки че ние работим и в България, и в Италия, но трябва да дадем, говоря от гледна точка на директор на Кантарели. Трябва да дадем лукса в България на достъпни цени. Това е наша мисия. Не искам да говоря за модните брандове, но те са само една марка. Реално, за която всъщност по-скоро ти ставаш рекламно лице. Моя съвет към бъдещите младоженци е да търсят български производители, български производства, да подкрепят българските производства, защото шивашката индустрия в България е под сериозна заплаха, честно казано, в момента и има нужда от подкрепа, особено от младоженците, защото в крайна сметка трябва да подкрепяме и това, което е наше. Ние имаме в България много, много сериозно производство с много добри специалисти и много високо качество. Което по нищо не отстъпва на западно... Не говорим за отстъпване, говорим за класи над... Да, именно. Аз съм съгласна с вас. Добре, как правилно да подберат, разбира се, преди да дойдат, те идват в повечето случаи, да кажем, булките. Особено идват с определена визия за роклята или да кажем с определена визия за костюма на младоженица, което отговаря, е част от декора, свързано е с детайлите и така нататък. Тя е преценила, че на нея това и харесва, но как реално правилно да го подберат, за да може наистина да се чувстват в кожата си, когато дойдат при вас и да кажат, защото със сигурност имате най-различни модели и на рокли, и на костюми. Как правилно да се ориентират в не само ценово, но говорим чисто визуално, да подберат правилно това, което е за тях. Преди да дойдат, разбира се, при вас, след това вече е вашата работа, вие да ги ориентирате и да ги насочите. Може ли аз да кажа? Първо, директно стрелям. Първо, няма нито един мъж, който да може да вземе решение без жена си. Така че аз в този ред на мисли въобще не трябва да отговарям на въпроса. Аз мога да репликирам. При мен са идвали неведнъж с
Значи, роклята трябва да подхожда на костюма. И ми носят костюма, и ми показват света на костюма. Роклята трябва да подхожда на този костюм. Това го чувам за първи път. При мен са идвали поне няколко дай пъти. да тези хора. И аз викам, чудесно, добре това. Дали смисъл, рядко се случва наистина първо да вземат костюма, но обикновено това се случи, в които нали, са с по-скромни бюджети, вече нали, младоженеца или кавалер, който е нали, за бал и така нататък, няма значение какъв е повода, вече е избрал костюма и нали, сега трябва да намерят рокля, който да подхожда. Нали. Той е кума, примерно, нали, за сватбата, казали са такъв трябва да е цвета, защото нали, младоженеца ще е с такъв костюм, кума трябва да е с такъв костюм и те идват с костюма и сега трябва да намерим рокля, която да подхожда. Супер. Викам, добре, чудесно. Нали? И поне идват с Веднъж да е обратно. Прещи се вече, към Балтона. Добре. Абсолютно. Това, между другото, и на мен ми се е случило 2 пъти, нали, за цялата ми кариера, но ми се е случило наистина да търсят подходяща рокля за нали, аутфита на младоженеца и изобщо нали, и рокля за аутфита на кума, но в крайна сметка има ли някакви нови тенденции тази година и какви са те и при роклите, и при първо да кажем за булчинските рокли, след това ще минем и към другите и съответно за костюмите или по-скоро нека хората да се придържат отново към бюджета, който са си определили, а оттам нататък вече идва вашата роля да ги... Тенденциите при булчинските рокли, не само, но и при булчинските рокли, този сезон са в 3D конструкции, повече пишност, камъни, блясък. Нали, за съжаление в България повечето булки се гледа да се придържат повече към класиката, повече залагат на сигурното и не се водят толкова много по новите тенденции, но като цяло на Запад, нали, при големите дизайнери, последните тенденции са в повече 3D конструкции, повече блясък, повече камъни. Добре. Това всъщност една такава рокля, тя горе-долу колко време отнема изработката на една такава рокля? Много зависи. Да, това знам, че е такъв обективен въпрос. Но... Да, нали, зависи колко ръчна изработка има, нали, като подръчна разработка имам предвид, когато трябва да се изработват ръчно 3D елементите, според зависи какви ще са те, дали са големи конструкции, дали са по-малки конструкции, дали към тях се пришиват допълнително камъни, дали само ще се лепят, дали ще се шие дантела, всяко едно нещо, дали ще е с курсет, какъв ще е курсета, всяко едно нещо има значение, нали, при изработката, така че тя може много да варира. Нали, всичко зависи и какво ще си хареса дамата. Булката, и съответно пак стигаме до бюджета. Наскоро, мисля, че беше миналата седмица, дойде една булка, която аз бях направила една много авангардна сватбена рокля с точно такива 3D конструкции. Тя беше изцяло прозрачна. Буквално прозрачна, нали, смисъл, тя беше повече арт рокля, повече като за представяне, не толкова като модел, но тя каза, не, това е моята рокля, искам тази рокля. И понеже тя е много малък размер. Аз искам да съм на тази сватба. Нали, понеже роклята беше много малка, булката беше по-пишна и тя беше със сестра си. Накара сестра си да облече роклята и да се разходи с нея. Да, и каза, не, това е. Аз съм решила още от първи път, в който я видях, нали, защото бях на изложение с нея. Вика, аз още там, като я видях, казах, това е моята рокля, искам такава рокля. Само да не е прозрачна, нали, цялата. Да, нали, тук ще сложим подплата. Да, нали? Това щях да попитам. Но искам същата рокля, това е моята рокля и се закучи и не мръдна от решението си. Аз казах, окей, дадах и подобен модел рокля, нали, да облече, за да съм сигурна, че нали, тя ще се възприеме в такава кройка. Каза, не, това е край, харесва ми. Доста смело решение. Аз мога да кажа, че знам за коя рокля става въпрос и тук е момента, нали, да ти благодаря за двете прекрасни рокли, които ни даде за фотосесията. Благодаря. Получиха се прекрасни снимки. Нашите зрители и всички останали ще имат възможност съвсем скоро да ги видят. Отивайки в ателието, аз да си избера рокли, видях въпросната рокля, за която говори Вили, и честно казвам, тя е уникална. Но е много смело решение да се появиш на сватбата с такова нещо, защото то е наистина като едно бижу, но в същото време е доста смело и авангардно бижу. Така, и е за доста по-смели дами, за което адмирации за дамата, че ще се появи в този вариант. Аз уважавам такива хора като цяло, така че, Влади, моля те, разкажи ни пък
При мъжете каква е тенденцията? Костюмите какви са тази година? Да, благодаря ти, че повтори въпроса, защото аз след този разказ малко забравих. Няма страшно, свикнала съм. Въпроса. Да. Ами, могат да бъдат много различни. Те със сигурност не са само цветове и визии, т.е. някаква линия. Дали ще е класически, церемониален, slim fit и така нататък. Има много различни модели. По-скоро тук въпроса е в различно направление и изработката на костюм, който може да бъде заменен, т.е. сако, което може да бъде заменено. По време на церемонията да си с церемониалното, готиното, дали ще е с сатен, с коприна и така нататък, различни варианти като платове и по време на веселата част, съответно да смениш сакото с едно малко Спортно? По-спортно, по-елегантно, което да ти е по-удобно и това е едно от направленията, които така са интересни и препоръчваме. А кои са най-предпочитаните текстури, материи при роклите и при костюмите? Има ли такива? Съответно, те трябва да бъдат и съобразени естествено с сезона, нали, в който ще се случва даденото събитие. Кои са най-търсените и най-предпочитаните? Предполагам, че при булките сигурно е дантелата. Или? Тюл, дантела и сатен. Сатен, да. И микадо, което, нали, на много булки идват с искам рокля от микадо. И като видят всъщност роклята от микадо, ама всъщност аз не искам това, не си представям това. Това ли беше? Ама това ли беше? Да. Нали, защото те идват с една представа, нали, гледайки снимки в интернет, идват с една представа, нали, за какво е роклята от микадо. Но след това, като я видят, нали, не всички всъщност са... аз не съм сигурна, че точно това искам. А какво е рокля от микадо, за тези, които не знаят, да им кажем? Ако можем, разбира се. Микадото е плътна материя, много деликатен блясък, няма еластичност, стои красиво, наистина, но е изискваща материя. Не е за всеки. Да. Добре. От булките кой е най-търсения костюм по принцип за техните мъже? Така ще ти задам въпрос. Като материя имаш предвид. Да. Аз със сигурност това, което казвам и ще кажа, най-вероятно ще се приеме по друг начин, но защото идват при нас хора и ние им казваме вълна. И те много голяма част от хората си представят едно, че ние ще ги завиваме с едно родовско одеяло и там ще се случва, нали, някаква страшна щуротия. А всъщност вълната е един от най-финните платове и материи, от които се правят най-високо качествените костюми. Точно така. И със сигурност някаква малка комбинация, да речем, еластан, може би, но говоря за естествени материи. Естествените материи дишат, вълна, коприна, лен, кашмир за зимата, нали, вече в някакъв по-висок клас. Това са основните материи, които трябва да бъде един мъжки костюм специално и е много важно. Добре, аз сега искам да влезем малко в така по периферията и да питам по принцип с кумовете как стои въпроса. Там пак ли кумата избира, нали, съответно костюма за кума? Претенциозни ли са кумите към днешно време? Или по-скоро съобразят отново с изискванията на булките? Значи, по мои наблюдения, в интерес на истината, кумите са най-малко претенциозни. Нали, сравнено с шаферките, сравнено с родителите. И до там ще стигнем. Да, сравнено с шаферките, с родителите на младоженците. Мисля, че кумите към днешна дата са най-малко претенциозните и са най-склонни да се съобразят с желанието на булката. Те са заедно, те вече са се договорили. Няма как. Въпросът е, че примерно ако шаферките в някакъв момент, нали, забравят, че са шаферки, не са най-важните на сватбата и започват с милиони претенции, ма това не ми седи, ма този цвят не ми отива, ма този модел не го искам, ма не знам си какво си, ма тук това, ма онова. Нали, и наистина забравят, че не са те центъра на вниманието на сватбата. При кумите специално има много повече. Те идват, пробват, снимат се, трябва да пратя на булката и тя да каже коя. Да. Нали, това е 90% от случаите се съобразяват. Нали, като аз обикновено ги съветвам, ги разпитвам, нали, каква е роклята на булката, нали, така че роклята на кумата да е съобразена с роклята на булката. Защото ако булката примерно е с една
красива, семпо елегантна рокля, която е примерно само стен или само микадо, няма дантела, няма блясък, няма нещо такова, нали, не върви комата до нея да е с някаква Пишна рокля, нали, с много дантели и блясък и така нататък, нали, просто ще стои нелепо, нали. Така че трябва да се съобразяват, нали, в това отношение. Аз винаги съветвам. И другото, с което се съобразяват, са цветовете на сватбата, които обикновено не е един цвят, те са няколко цвята. Преобладаващият цвят е цвета на роклите на шаферките, а по-малко преобладаващия е на комата. Добре, а при кумовете, така ли седи въпроса? Или по-скоро там... Те там нямат избор. В смисъл, каквото кажат жените, най-вече според мен, да. И най-вече аз най-често булката. ги съветвам за сиви костюми, неутрална без... За мен не трябва. В смисъл, трябва да е цветно, но то малко се превръща в... не може да е черно, за мен трябва да е цветно, защото все пак това е празник. Тук ми дойде по-скоро въпрос към теб. Ти присъствала ли си на такава сватба, която комата пък да е по-пишна от булката, което е интересно? Не, слава богу не съм, защото тогава ще има жестока драма по време на сватбата и предпочитам да нямам такива, нали... Искрено се надявам, но тази тенденция, за която говори Били, всъщност я наблюдавам и аз, че и с други колеги, нали, сме го обсъждали това нещо, че в голяма част от случаите в последно време кумовете са малко по-неутрални. Тоест, те се съобразят изцяло с мненията и изискванията на младоженците и просто присъстват в деня на сватбата, нали. Вече зависи до каква степен са си близки, кой на кого и как, но в голяма част от случаите са просто там до тях и нямат такива, как да кажа. Даже в голяма част от случаите, сега като се замисля, са много обрани. Ама като казвам много обрани, безкрайно обрани и семпли. Доколко е добре това, не съм сигурна. Според мен, нали, и ролята на кумовете е важна и те по някакъв начин трябва да имат своя принос, да се виждат, да се забелязват, но не да изпъкват над младоженците. В крайна сметка, каквото и да си говорим, младоженците са най-важни, но най-най-важният човек е булката. Така че, нали... Да. В крайна сметка всичко е заради булката. Пръстена. Ти пак ще ме питаш за костюми, за избори, за цвята. Ами, искам все пак да отделим нужното внимание и на мъжете, защото те ни са по-малко важни. И така или иначе горките ще страдат тая сватба поне година. И цял живот. Преди и след. Да, и цял живот и така нататък. Разбира се, в кръга на шегата сватбата е едно от най-хубавите събития в живота на човек. Аз имам въпрос към колегата. Дали си наблюдава тенденции, понеже аз съм виждала наистина и по ревюта напоследък, нали, изключително красиви материи за мъжки костюми с цвят, с детайл, с всичко, нали, разкошни десени. Дали има вече тенденция мъжете, нали, да избират костюми, които да са специално за този ден и да не, понеже, нали, при нас много често пъти мисленето е нещо, което да мога да ползвам и след това. Да. Дали вече надмогваме това да мога да го ползвам и след това, да го избират специално за този ден? Ами, честно казано, не. Но Добре. Нещо специално за този ден е нещо, което при нас специално можеш да ползваш и в ежедневието. За това и модела, който да направиш костюм, който в церемониалната част да е един, в веселата част да е друг, да може да бъде нещо забавно, весело. В крайна сметка стойностните дрехи, специално за мъжете говоря, нали? Стойностните дрехи, стойностните костюми може да ги носиш по много различни поводи. С един костюм, с едно сако, саката все пак са небостъргача в модната индустрия. Това е един от най-сложните елементи за шиене въобще. Над 500 операции имат в някои сака. Така че трябва да можеш да носиш и да използваш един качествен, стойностен, хубав костюм в различни поводи, не само за сватба. Съгласна съм. Просто рядко им се случва да имат повече от един повод. Тук е една малко черна шега ще вметна. Мои младоженци, супер готини, те бяха и така малко по-зряла възраст, се шегуват между тях си, нали, обсъждаме някакви неща и младоженца казва:
3 седмици преди сватбата, 4, нямам още костюм. Той беше много над нещата и нали, си говорим за костюми и в крайна сметка вика, аз ще го облека още един път този костюм, за къде да го взимам? И тя само го поглежда супер хладнокръвно, но знам, че се шегуваха, нали? И му казва спокойно и на погребението, ще го облека, няма страшно. И аз в първия момент бях в шок, после осъзнах, че се шегуват, нали, защото и двамата се разсмяха, и аз се разсмях, защото то нямаше как да не реагирам на това нещо, но беше забавно, нали? И аз викам, поне още един път ще го облече, няма страшно, нали? Макар и за може последно. и да е скоро, така не като е тръгнало. Това беше в кръга на шегата, разбира се, но има ли булки, които да са идвали с желанието да направиш сватбен костюм, не рокля? До момента не съм срещал, не е идвала така, обаче ако дойде, ние ще го подарим. В смисъл и на всички по веригата в шафирки и така нататък. Добре, аз заради тая рокля, дет снимахме ония ден, казах, че ще се омъжа, нали, вече изпитвам такова желание. Сега искаш и заради костюма, значи трябва да намерим двама младоженци, с които да снимаме фотосесия, нали, не друго. Добре, а при теб идва ли са булки за костюм, гащиризон? Има ли такава тенденция? Има. Търсили са при мен и костюм. И гащеризони много често се търсят. Аз съм решила да не правя. Просто съм решила да се фокусирам само единствено върху роклите. Нали, като сме си приели за наше мото, нали, да правим едно нещо, но да го правим добре. Не да правим 1000, но не толкова добре. Да. И заради това, нали, аз ги насочвам, нали, евентуално към колеги и така нататък. Аз нямам проблем никакъв. Когато има нещо качествено, нали, което се прави, аз да пращам натам, когато аз не мога да го Разбира се, ние точно това си говорихме и с колегите преди вас, нали, че е редно в някакъв момент да се обединим целият бранш, за да можем наистина първо да работим по-продуктивно и по-качествено, но и да си помагаме. Нали, има работа за всички. Абсолютно. И обединявайки се, работата ще върви много по-лесно, така че не е нужно всеки да знае и да може да разбира от всяко едно нещо. Когато търсят рокли или костюми, аз ги пращам при вас. Когато става въпрос за организация, водене и един куп други неща, вие знаете към кого да се обърнете, така че това е важно наистина да се... Да не се обръщаме към теб, Най-вече към мен, след това към всички останали все пак, да не забравяме къде сме. Разбира се, това в кръга на шегата. Идеята е наистина, че има последните години, това говорихме, нали, с колегите, че има едно израстване в нашия бранш, но като че ли това не стига за самите клиенти. Е нужно непрекъснато да им обясняваме, да им показваме, да ги насочваме към правилните специалисти, правилните хора. Тоест, нали, съответно, търся рокля, знам къде да отида. Трябва ми костюм, знам къде да отида. Нали, това е идеята. А пък вече, ако усетят, че вие сте техния професионалист, продължават да работят с вас. Имало ли е случай булка да си поръча рокля и да изчезне? Да. Добре. Да. Значи преди няколко години дойде една девойка, булка. Сватбата й беше след една седмица. Хареса си рокля, която трябваше да се коригира, трябваше да се скъси, малко да се стесни. И нали, тя си плати роклята, оставя, разменихме контакти и тя си тръгна. След 2 дена ние звъним, че роклята е готова, скъсена, коригирана, но телефона беше изключен. Така 3 дена беше изключен телефон. На 3-я ден започна да отговаря оператора, несъществуващ номер. И повече нямаше никаква връзка с тази дама. Изчезна. Тя не се върна, да, повече не я видяхме. Добре. Ние пазихме роклята, мисля, че 2 години я пазихме. Така и не се появи дамата и така си остана и роклята при нас. Добре, това наистина е много шокиращо, защото на мен също много често са ми задавали въпроса, имала ли съм нали, избягала булка, избягал младоженец, дано никога не ми стига до главата, честно казано, и дано не се случва, но това са много сериозни решения. Как отиваш някъде, плащаш една рокля, поръчваш я, или т.е. оставяш всичко да ти се направи и изчезваш, никога повече не отиваш. Разбирам, че се случва всичко. Ама най-малкото, нали, поне да дойде някой да ти каже, нали, в случая, ако няма, не дай си Боже, смъртен случай. Няма, представя, тя дойде сама, когато си поръча роклята, беше сама, нямаше приятелки, нямаше роднини, беше абсолютно сама.
Плати си я, хареса си, тя каза, това е моята рокля, влюбена съм. И взехме си мярка, всичко, беше си с обувките дори, нали, в смисъл, с които ще да носи. Според мен тук е замесена свекървата. Нямам идея. Да пази гост. Повече не я видяхме. Или отвлечена от извънземни. Не, стига, това е скандално. Първо съм по-склонен да вярвам. Да, и аз между другото, особено като гледам последните тенденции, ама това е друга тема, да не навлизаме в нея, че е много дълбока. Ти имал ли си такъв случай за костюми или не? Не. Слава Богу. Да, добре. Добре, каква е ролята на шаферките? Айде сега вече ще се върнем тук. На шаферките и шаферите, да не ги пренебрегваме. Да, за шаферките те са и много красив елемент от сватбата, съвременната сватба в България. Станаха много популярни. Много булки решават ли да си вземат приятелките да за шаферки. Но това е нож с две остриета, защото нали, те винаги си мислят, че много добре познават приятелките си. Но в един такъв момент се оказа, че не е съвсем точно така. Аз съм имала много скандални случаи с шаферки, то е ставало страшно в магазина, нали, смисъл като седно кралицата на Англия дошла да си избира рокля. Те са шаферките. То се почва едно мерене, то се почва, ма този цвят не ми стои, ма този модел не ми отива, ма аз не искам това, ма не искам онова. Имаше момент, в който една булка, нали, седя и накрая стана и си тръгна и каза, аз си тръгвам, оставам ви тук, не мога да се справям повече с вас. Да, просто не искам повече да се занимавам да правите каквото искате и стана и си тръгна и излезе от магазина. И те продължиха, с извинение, нали, за грубия израз, продължиха да си коткодякат в магазина, но в крайна сметка, нали, успяхме да стигнем до някакъв консенсус. Тоест тя се отървала от тях, но ти ги оставила на теб. Да. Но аз нямам проблем. Аз съм изключително търпелив човек и сме да твърдя, че си разбирам от работата, така че аз успявам да, независимо колко критична ми е ситуацията, аз винаги успявам да запазя самообладание и да ги насоча към правилния избор. Нали, много малко са случаите, в които не можем да се разберем. И аз обикновено в такъв случай просто отказвам да взема поръчката, защото преценявам, че няма нужда, нали, да си чупим нервите взаимно. С това казвам, че просто, нали, по-добре да намерят, нали, някое друго място, че не сме тяхното място. Случва ми се и това да отказвам поръчка. О, да. Нали, но това просто е работещо и за двете страни. Да не се хвърляме, когато знам, че не сме техните хора, което се преценява много бързо вече с опита. Да. Но в общия случай това, което аз мога да посъветвам булките, не си взимайте повече от 5 шаферки. 5 са... Да, добре. Защото това е, според мен, е абсолютно критичния максимум, нали, за здравословен брой шаферки. Всичко от 5 нагоре вече става изключително трудно контролируемо, изключително сложно. Там се почват много тежки преговори и борби, защото претенциите нарастват неимоверно много. И тогава всяка една, нали, като почне да казва едната, че има претенции, следващата набира повече смелост да изявява още повече претенции, третата още повече навива и става една като надпревара, като състезание, коя от тях да е най-красивата. Така че, нали, ако булката все пак реши, че иска повече шаферки за по-голям ефект, защото има и такива случаи, аз ни препоръчвам се въоръжи с много търпение. Или трябва да вкара желязната ръкавица, и предварително да събере всички и да ги инструктира, да им каже, макар че това не е особено, как да кажа, не е ясно дали ще сработи, но въпреки всичко наистина трябва да се въоръжи с търпение. Аз винаги в повечето случаи първо започвам и питам, имате ли шафери и шаферки, защото ми настръхва косата, като чуя, че някоя или някой от тях е отговорен за едно, за второ, за трето. Да. Това значи, че става пълна катастрофа. Същото е и с роклите, а с костюмите така ли е? Обикновено шаферите са толкова над нещата и толкова... Хората са отишли да се забавляват. Предвид предишния отговор и това, което вървим въобще като тема, те въобще имат и право на избор, нали? Може шаферите да не са двойки, но в крайна сметка, нали? Може, но е много по-лесно да се разбереш с един мъж. Ако му дадеш право на сметка, независимо от възрастта, деца вика, може да им биеш по един шамар, ела тук да пием по едно кафе, по едно уиски, нали? Ще го обсъдим, влизаш.
Това е избра булката, айде, чао сега, нали, това ще бъдат вашите костюми, те няма да имат право на избор, защото са мъже и така сме устроени. Свикнали сме да изпълняваме нещата и да правим жените щастливи в крайна сметка, нали. Това е положението. Да правим жените щастливи. Това е много хубаво и е вярно по принципи за семейния живот, обаче все пак трябва да дадем някакъв глас и на тия мъже. Не може, нали, да са абсолютно... Дайте го, в смисъл, дайте им възможността. Това е препоръка към бъдещите млади семейства, булки и така нататък, но нали, той въпрос е по-скоро, трябва да кажем на шаферките и на момичетата, че нали, най-важният ден все пак е за булката, не е техния, макар че това малко трудно. И ти продължаваш, нали, в същия дух. Булката ми... Ама булката, това е нейния ден. Виж сега, ако изходим от изначалната концепция, нали, брака сам по себе си няма нищо общо с сватбата. Брака е една отговорност и отдаденост към човека, с който тръгваш ти да градиш своя живот. Но сватбата, какво е сватбата? Сватбата е купон АО, да съберем близките, нали, да се покажем, да ги поканим тях, да изживеем най-хубавите емоции и така нататък. И изведнъж на тенденциите в, как да кажа, от световен мащаб се пренесоха и в България. Ние малко забравихме за нашите традиции, за най-съкровените моменти. Почнахме да се фиксираме върху това, което виждаме в интернет, а всъщност това не е истинско. Истинското е преживяването и това, което правиш в деня с тия хора, да можеш наистина да им предадеш емоцията и да покажеш любовта си пред тия хора. А тя някъде, любовта остава някъде там, тя не е толкова важна. Важна е сега да се наснимаме, да се покажем, да се качиме, да правиме селфита на живо и така нататък. Тази връзка, ако ми позволиш да Разбира разкажа, се. Аз преди да започнем снимките, разказах за моята сватба с съпруга ми, която беше буквално сглобена от нищо, нали? С изключително скромен бюджет, беше на плажа с приятелите ни само. И аз през цялото време и на церемонията, и на купона бях боса. Ние бяхме на плажа, на дървени масички с барбарони, ядохме пици, луканка и филелена от нали, голям хипермаркет. И всичко беше с ръце, с пръсти, беше адски непринудено. И имахме песен с първи танц, но никой не помни, че това е била песента на първия ни танц. Всички са запомнили една друга песен, че не е била нашата песен, защото накрая малко преди да си тръгнем, пуснаха една наша много любима песен на Рита Ора и Лиам Пейн. И понеже ние двамата си я пеехме, нали, всички се събраха около нас и беше един много, много красив момент, в който аз му пеех тази песен и той ми се радваше и всички пляскаха отстрани и всички са запомнили, че това е нашата песен. Всички гости на сватбата, като чуят тази песен, това е вашата песен, това е вашата песен, всички я знаят, защото беше много красив. Нали, това във връзка с това, че любовта остава на заден план. На нашата сватба, нали, която беше наистина сглобена от нищо, любовта беше... Ама ето, защото суетата тук я няма. Вие сте били абсолютно свободни от всяка една гледна точка. Абсолютно, не сте се притеснявали за нищо. Дори в момента, като го разказваш, аз през цялото време те гледам, емоцията ти е на лицето. Не знам преди колко време е било това. 8 години. Така, ти до ден днешен преживяваш тая емоция. Това е идеята на цялото това нещо, когато се прави, нали. Не е да си покажем роклите, не е да си покажем украсата, нали, кой какво ял, какво пил, на коя песен танцувал. А цялото това нещо, когато хората се върнат назад и го съпреживеят заедно с тия хора, и самите младоженци да имат тая емоция, която ти имаш и до ден днешен. Това е най-хубавото. И за всяко едно събитие е така, не само за сватбата, и за рожден ден, и за кръщене, което, нали, в повечето случаи се прави на първата годинка, нали, така сега е модерно, на детето. И изобщо юбилей, всяко едно нещо, всяко едно събитие, в което ти събираш тия хора, ти ги събираш, за да изживееш с тях тая емоция. Което всъщност се пропуска заради суетата. И аз заради това, нали, под формата на шега задавам тия въпроси, за да може да стане ясно за хората, че идеята е не да се покажем кой с какво бил облечен, обут и така нататък, при кой гримьор ходил, кой фризьор му направил косата, пък с кой пил до сутринта и така нататък. По-скоро ще е забавно да се чуе с кой е пил до сутринта и кой не може да дойде на сватбата. Ние намерихме част от гостите си на следващия ден, като отидахме на плажа. Да, ги намерихме, те още си бяха на плажа, не се бяха прибирали. Пречупено през призмата на дрехите, на мен сега ми хрумна нещо много интересно. Аз бих ги посъветвал да вземат роклите и костюмите на бабите и дядовците си и да си направят. Къде да ги търся?
Има такива, със сигурност. Това е много Моята майка хубаво. се е женила с костюм. Черен костюм. Изляза от работа, отишла, взела баща ми от работа, айде отивам да се разписваме, отишли, разписали се и това е. И После мъжете вземали решение. И на... да вземе решение. В нашето семейство майка ми взима решение. То във всяко едно е така. Майка ми категорично беше желязната ръка, баща ми беше меката ръкавица. Но те си направиха църковен брак, защото те не си бяха правили църковен брак. Аз съм била на 12 години, те мисля, че бяха на 22 години. Брак, да, точно така, 22 години брак. Аз съм била на 12 и си направиха църковен брак. Майка ми беше с бяла рокля, беше с побеляла коса даже вече. И беше много красиво, много романтично. И в тази връзка иска да кажа, нали, на отдеве спомена за по-възрастните младоженци. При мен много често пъти идват и вече дами на по над 50-60 години, които си търсят сватбена рокля. Да. Което много ме радва, защото, нали, аз това, което повтарям на всички, никога не е късно да се ожениш. Абсолютно. Нали? Смисъл. Не е късно да срещнеш и любовта, защото Абсолютно. на по-млади години разсъждаваш по един начин и може да си мислиш, че дадения човек, нали, е твоята любов. След време, нали, живота може да ви раздели, да срещнеш друг човек и да се окаже. И няма нищо лошо в това. Да, и няма лошо да го направиш. Затова казваме, че за повечето хора сватбата е веднъж в живота, но аз имам и други случаи, такива. Да. Така че колеги и в интерес на истината за хората, за които това е втори брак, искам да ви кажа, че абсолютно цялата тая, то не е точно суета, ама това нещо, нали, да мислят какво ще кажат хората, изобщо не съществува. Те са вече в съвсем друга емоция, съвсем по друг начин усещат и виждат нещата и са освободени и наистина се забавляват и се раздават на макс. И гостите им също, защото ако булката и младоженца не са забавни, те и гостите няма да се забавляват. Нали? В крайна сметка всичко точно е така. заради тях. Те задават тон. Да, с по-зрялата възраст някакси, освен, нали, че е по-осъзнат, нали, избора, някакси тия неща, които на по-малки години хората ги вълнуват, гледат, притесняват се и така нататък, после вече това нещо го няма. Сигурна съм, че въпросните булки си избират и доста по, как да кажа, то не консервативно, но да кажем по... или имаш и други фрапанти? Не е задължително. Аз имах булка, която тя си търсеше точно за втори брак рокля. И тя каза, аз на първата направих компромис и избрах роклята, която свекървата искаше. Сега на тази ще си избера тази, която аз искам. Добре. И искаше пишна рокля, искаше нейната си мечта на рокля, нали, това, което тя иска. Нали. И аз викам, адмирирам, нали, подкрепям напълно, защото, нали, това е най-важното. Добре. Шегувам се тук в този контекст, че в днешни времена, нали, модерно да има много стартъпи. Сватбите са като стартъпите. Смисъл, винаги можеш да фалираш. Проба грешка. Като не се получи, да. Минаваме на следващия и докъдето стане. Следващия стартъп, моля. Да, няма проблем, но добре, какво ви е мнението, защото ти спомена, нали, ще подаря костюм. Какво ти е мнението за подобен тип, защото има хора, които, нали, казват, търся някой, който да ми изработи рокля или костюм, ама примерно да е такъв, който сега тепърва навлиза в бизнеса и искам да ми го направи безплатно. Какво ви е мнението за подобен тип изяви? Не ми разбра въпроса ли? Не, аз въпросът ти го разбрах, но ти коя модна звезда, в смисъл световна икона? Не, говоря за булки, които, как да кажа, булки, които не искат, нали, да се изхвърлят с някаква баснословна сума и казва, търся човек, който тепърва прохожда в бизнеса, нали, да ми направи ценно за неговото портфолио. Да, аз точно в този ред на мисли питах, тя конкретно, коя по-точно е, че някой трябва да прави нещо? Това много ми хареса начина, по който отговори, защото има много такива, нали, случаи, в които, примерно, аз дори пак ще вляза за тия въпросни групи, дето, нали, всички колеги ми се смяха, че ги гледам, но има много такива по групите, които го пишат това нещо. И на мен затова ми е интересно, защото се опитвам наистина да разбера защо аджеба го правят това. Каня ги всичките най-откровенно да дойдат в нашата фабрика, да видят какво е истински шивач и как е едно майсторство. Примерно. Защо това е ювелирно изкуство при вас още по-видимо, при нас, нали, малко различен ъгъл, но нека да видят как се правят
конкретни операции за изработката на един костюм, на една рокля, да видят колко време Хората отнема. трябва да се научат да оценяват, нали, че качеството струва пари. Абсолютно. Няма как, нали, ти да си вложил толкова много труд, нали, в детайла, в изработката, в това, нали, да го помислиш как да го направиш, така да го направиш индивидуално за човека, който стои срещу тебе, да вложиш цялата си любов и енергия в това изделие и той да ти каже, ами ти също имаш нужда от портфолио, аз няма ти го платя. Как така? Нямам нужда от портфолио. Да. Аз съм портфолиото. Да, в смисъл, хората трябва да се научат, че нали, може да си направи нещо бюджетно, което да е хубаво, Абсолютно. но безплатен обяд няма. Това е един въпрос, който питам всичките ми гости, като дойдат тук. Защо в България нямаме културата да плащаме за каквито и да е услуги? Защо си мислиме, че някой ни е длъжен и защо смятаме, че след като той е дошъл при мене, един вид аз съм му роб? Защо нямаме тази култура? Ами, ако може аз... Той ще се включи след малко това. по-сериозен стана разговора, но това ни е остатък от едно време, комунистическо време, когато държавата е била отговорна за всичко. И ние сме свикнали, че някой друг винаги е отговорен. И сега ни е много трудно да приемаме, че ние сме отговорни за съдбата си, за действията си, за всичко и че никой не ни е длъжен. Нали? И че всяко едно нещо струва пари. Ние искаме високи заплати, обаче като отидем в магазина, търсим най-ефтиното. Искаме качество, обаче искаме то да е без пари. Да. Мен много често пъти съм идвали и ми показва снимка на рокля, която струва над 10 000 долара. Да. Иска да им я направя за под 1000 лева. Това ми е любимо. Любимо ми е това. Чудесно, нали, аз мога съм факир, нали, магиосник, ама Нямаш вълшебник. чак такъв вълшебник не съм, нали, смисъл. Не, точно това е, че наистина това е масово и така е. не успяваме да го изкорениме това нещо. Аз заради това много, много се зарадвах, когато той каза, че трябва да се подкрепи българското производство, защото наистина имаме много, много тежка нужда от подкрепа, защото няма да я споменавам имената на големи сайтове, които много тежко навлязоха в България и ни се сипват. Те продават изключително ефтини, некачествени продукти, но нали, те си казват, аз ще го облека за един ден, така че ще го поръчам. То е 50 лева, какво му плащаш? Нали? И нали, това нас ни съсипва и ни убива. И ние се опитваме да оцеляваме, опитваме се да работим и да правим нещо, което е хубаво, което е стойностно, което е качествено, да произвеждаме нещо, което е тук и ни е адски трудно. Съгласна съм. Аз с две ръце и два крака апелирам, подкрепяйте българското, защото все пак ние преди всичко сме българи, може да обикаляме по света, може да пътуваме, може да черпиме опит и знания от доста по-напреднали нации от нас във всяко едно отношение, но въпреки всичко сме избрали да останем тук и да се развиваме тук. Затова хората, които продължаваме да твориме и да създаваме нещо креативно, ново и готино, за вас е хубаво да бъдат подкрепени, особено нали, такива млади, талантливи хора, защото наистина, аз доколкото знам, ти си се върнал от Италия? Ти си бил в Италия или не в съм. чужбина? Аз съм обикалял, достатъчно. Да, но ето си избрал да се развиваш тук в България. Били също пътува по разни форуми, ревюта и така нататък, но в крайна сметка оставате и искате да останете тук, да се развивате тук. Затова колко ти трудно да е, да. Да, трудно е някакси. Аз също имах възможност нали, да замина в чужбина, но аз не си представям да съм някъде другаде. Да, може да има много неща, които не са окей като цяло нали, и държавата. Да не навлизам в тази тема, но то държавата сме ние всъщност. Ние сме си проблема, да. Но след като сме се родили тук, значи има причина. Така че нека хората наистина да се научат да уважават и да ценят труда, а не да казват, аз няма да му дам на този са пари, той е решил на мой гръб да изкарва, да си оправи нали, годината, ден година храни. Не е така. Цялата тази концепция, замисъл има адски много труд, нерви, лишения, много високо платена цена от личен характер, така че нека хората да се научат да го ценят това нещо. И тук искам да попитам, обикновено когато дойдат родители на младоженци, как те всъщност по-смирени ли са, по-кротки ли са, има огън и жупел свекърви, нали, така нататък. Ако дойдат заедно или само те?
че има разлика. Има разлика. Разкажи и двете гледни точки, разбира се, ще е интересно, да. Ако дойдат само родители, т.е. да речем майката и бащата на младоженеца, майката е решила всичко предварително. Тук въпросът е ясен. Ако дойдат всички заедно, аз вземам бащите, водя ги от среща в отсрещното заведение, сядаме, пием по едно уиски, връщаме се, всичко е решено и... Те хората какво да кажат? Те са там да подкрепят децата си, не Точно толкова така. да има суета и глупости, но знам, че при свекървите... Там вече е страшно. Тъщите не толкова, но свекървите в повечето Аз съм случаи... имала много разнообразни случаи с майките на младоженците. Включително, няколко пъти ми се е случвало, идва примерно майката на младоженица и ми казва: това е роклята на майката на булката. Моята трябва да е по-хубава. По-хубава. Така. Аз сега Задължително. изберете ми. Аз трябва да я засенча. Не знам си какво. И всякакви такива, смисъл. Да, задължително В трябва случаите, да има... в които идват заедно майките на младоженеца и на булката и се разбират и са на едно мнение, са под 1%. О, със сигурност. В повечето случаи тя ще е с такъв цвят. Аз не мога да съм в такъв цвят, защото тя си избрала синя рокля, аз не трябва да съм в синя рокля. Тя си избрала еди си каква си рокля, аз трябва да съм с еди си каква си рокля. И там има много мерене. Има и надграждане, и в марки, в стойности, в всичко. Инвестира се в позиция. И тук пак излизаме извън фокуса на булката и на младоженеца. Реално трябва да покажем един статус, който може и да го нямаме, но е важно да се знае, аз съм тази. Защо го правиш това? В крайна сметка ти ставаш рода с тия хора. Защо е това сравнование? Това е... Влизаме в съвсем различна сфера. Риторичен е въпросът, нали? Аз го казвам от гледна точка на това. Ще ти отговоря така. Преди много години, когато ние прохождахме в бизнеса, и аз бях направила първите си сватбени рокли, с които отидах на изложение. И дойде колежка от друга фирма. И като ми видя цените, вика: тия цени сериозни ли са ти? И аз викам: да. И тя ми каза: цените са ти много ниски, няма продеш нито една рокля. Българина обича така е. Да си плаща. Да си плаща и да каже после: дала съм си колко си пари за роклята. И беше права. Аз започнах да продавам, когато си вдигнах цените. Което е парадоксално на това, че когато седне срещу тебе клиента, почва да ти извива ръцете и тръгва да ти обяснява, че ти едва ли не му взимаш парите, а той всъщност иска да му вземеш парите, но не по този директен начин. Той знае, че тази марка е тази и той ще плати за нея и трябва да отиде да каже: аз съм с това. И тук пак стигаме до един друг парадокс, но аз по-скоро искам да чуя вашите препоръки към всички бъдещи, не само младоженци, родители, кумове, шаферки. Какви са вашите препоръки към тях за това наистина да могат да изживеят празника по най-вълшебния начин и да се отпуснат в този ден? Защото това е, пак ще се върна на това, това е най-важното, да могат да го преживеят с емоция и с спомен, който да им остане приятен спомен, а не неприятен. Моя най-голям съвет, наистина най-важното нещо, което всяка една булка трябва да има в предвид, когато се избира сватбената рокля, че единственият човек, с който трябва да се съобразява, е тя. Първо. Второ, не трябва да робува на тенденции, на какво са и казали, че отива или не отива и така нататък, защото при мен идват много момичета, които ми казват: на мен ми казах, че аз не съм за русалка. И аз си гледам и викам: как така не си за русалка? И отдавам 5, които стоят страхотно и тя е влюбена. Да. Да не робуват на това, какво са им казали, че им отива или не им отива. Да пробват рокли колкото може повече, защото те винаги ще си мислят само за една. Една ще е тяхната. Mm-hmm. И това е най-важното, да изберат роклята, в която те се чувстват най-добре. Било той комбинация от две различни рокли, примерно много и харесва горната част на едната, долната част на другата, няма значение. Въпросът е, че те ще се връщат, мислейки си, те ще се връщат към нещо определено, което най-много им е харесва, в което се чувствали най-добре.
изберете роклята, в която се чувствате най-добре, защото ако се чувствате добре в роклята си, вие ще сияете, ще Така е. изглеждате страхотно и хората само това ще виждат. Те няма да запомнят детайлите на роклята. Никой няма да ги запомни. Това е, Но ще да. запомни вие как сте изглеждали в тази рокля. А ако вие се чувствате добре, ще сияете. Нали, просто Така е. това ще излъчвате и то ще си личи, ще се вижда. Ако не се чувствате добре в роклята си, това също ще си личи. Така, относно шаферките, моля всички булки, бъдете малко по-стрикни към шаферките си. Нали, оставете им някаква свобода, но не твърде много. Строги бих казала Да, даже. по-скоро насочвайте ги, нали, гледайте, нали, да избират модели, които им подхождат, нали, ако сте склонни на компромис да не е един и същ модел, да е само един и същи цвят. Нали, оставете им някаква свобода на избор в модела, но не твърде много, за да не става какафония и така нататък. Тук искам да те попитам и всъщност и двамата да ви попитам, кой е редно да плати шаферските рокли и съответно шаферските, ако ще има костюми или да кажем някакви детайли, сетове и така нататък. Кое е най-често срещаното обикновено, нали? Защото тя хубаво булката задава, нали, тон или да кажем младото семейство задава тон за шаферите, ама тия хора, ако нямат бюджет да си покрият, нали, съответно това, за което идват. По принцип, в най-честия случай при нас, нали, това, което ние сме виждали в практиката, почти няма случаи, в които младоженците да покриват разходите за шаферските рокли специално. Много често пъти покриват на родителите. Нали, но комата и шаферките обикновено сами си поемат разходите, като те предварително се разбират, в 99% от случаите шаферките предварително се разбират какъв е бюджета, който са склонни да отделят. Нали, и гледат да се въртят около една сума. И вече като дойдат при нас, нали, когато те ми кажат какъв им е бюджета, нали, на рокля, аз вече им предлагам, нали, варианти за материя и така нататък, като ние винаги се стараем така да ги консултираме, че да избират рокли и модели, които наистина да не са само за един път, нали, да не е нещо абсурдно, което ще облекат само един път, наистина след това ще го хвърлят, а да е нещо, което евентуално след това да им остане, нещо, което да харесват, в което да се чувстват добре и което да могат да ползват и след това. Нали, винаги вървим в тази посока, нали, да не са еднократни рокли. Да. Нали, за сватбената е сложно, трудно, но все пак не е и невъзможно. Не е невъзможно, да. Така че стараем се наистина да не е нещо, което, както казах, за това се връщам пак към ефтините рокли. Ефтините рокли ще облечеш наистина един път и ще изхвърлиш, а това не е окей, защото това е една дълга тема за буклука, която не ми се отваря. Нали? Сега в този ред на мисли, нали, в тази тема модната индустрия е третия по замърсител в световен мащаб. Да. Така ще трябва да правим всичко възможно да го намалиме това нещо като, нали, оборотност, нали, така да го кажем, да си правят повече модели. Аз заради това гледам да се придържам към стилистика, която е по-класическа, пак различна, но все пак някаква класическа, която да не е нещо твърде, нали, авангардно или нещо, което да облечеш наистина само за един път и след това да го хвърлиш или да го правиш на покук и така нататък, а да е нещо, което да може да се по някакъв начин да е конвертируемо след това. Нали, да може да се ползва нещо, което да си чувстваш добре, което да искаш да облечеш поне още един път. Със сигурност е така, да. А при шаферите така ли стои въпроса, при родителите? При вас случаите как се разиграват? При нас няма много такива случаи, защото ние не сме сватбен център, ние имаме... Не, но вие правите прекрасни костюми, така че... Така че по-малко са случаите, които мога да кажа, но тенденцията е основно в нещо, което да може да се използва, както каза тя и след това. Защото в крайна сметка дали ще е костюм, дали ще е рокля, това е една инвестиция в даден момент, в едно преживяване. За да бъде готино това преживяване и когато ти запомниш това преживяване като сватбата, на която ти си бил щастлив, винаги ще си готов да сложиш тази дреха отново. Това е така. Сега се сещам за един друг въпрос. Как стои въпрос при абитуриентите? Защото имаше една тенденция през годините назад повече, нали, към дамите. Повечето абитуриентки бяха полуголи. Да не говорим, говоря пошло голи. Нали, сега абитуриентите пък те бяха разпасани, раздърпани, пияни, заляни по улиците. Ти не знаеш какво гледаш, нали, в един момент, но
тук сега при абитуриентите вече какви са тенденциите и при дамите, и при момчетата съответно? И има ли, как да кажа, едно по-консервативно завръщане и кой там вече избира роклите? Абитуриентката или абитуриента идват с готова визия и концепция, нещо, което са си избрали, харесали и искат да се изработи? Или по-скоро родителите казват, това ще е и край? Аз мога да кажа специално за момчетата. Първо ти, да. Момчетата идват с бащите си. Така ли? А майките? Майките не ми се е случило до сега само една майка, но тя пи кафе заедно с мен. Добре. А ти си измъкнал. Нормално. Значи, трябва да ни давате шанс за избор. Независимо дали за сватба или за погребение, няма никакво значение. Дай пак да се върнем на шанса. Но в крайна сметка, примерно, ние имаме 5000 вида плат. Да. Как става този избор? Нали? Имаме дизайнер, имаме човек, който взема тези мерки. Ами ако ти не повярваш на този дизайнер, разбира се. Това, което те съветват, той е примерно професионалист на 20 години, който прави само и единствено това нещо. Ако ти не слушаш него, а слушаш майка си, как да стане? Не става... мама така иска. Мама може да иска много неща, но мама може да извикаме на финала. В смисъл да съпортнем татко, нали, ако татко не е там, за да плати сметката. Да сведем избор, примерно, най-много до 1-2 костюма. Да. Нали, за да се почувстваме майката все пак. В отговор на въпроса ти, да, родителите са тези, които плащат. Но избора трябва да бъде на децата със сигурност. Абсолютно подкрепям. За съжаление, има кофти тенденция за абитуриентските рокли в много от случаите, в които майките гледат да наложат мнението си. Имала съм много скандални случаи, в които аз бях готова да изгоня една майка от магазина, просто защото тя се държа безобразно с дъщеря си. Тя беше прекрасно, красиво момиче, което просто не беше 40 кила, нали? Не беше слабичка, беше добре изглеждаща, здраво изглеждаща, добре оформена, с хубав бюст, тънка талия, хубав ханш, висока. Красива наистина девойка. Майка й постоянно повтаряше колко е дебела, колко е грозна, колко зле изглежда в роклята, как може да облече нещо такова, не се ли вижда в огледалото, и това беше всяка втора реплика. И за мен беше просто скандално, защото момичето изглеждаше прекрасно. Повечето рокли стояха страхотно, а майка я мачкаше просто на всяка втора дума. И това, за съжаление, не е единичен случай. Това е... Но... И, нали, както преди това каза, малко с едно друго време, останало от едно друго време, докато сега младежите, нали, са малко по-информирани, имат малко повече наблюдения, най-малко технологията променя. Да не се чудим защо след това девойките започват с пластичните операции, с хиалуроните и всякакви други такива интервенции, защото те, когато си смачка още вкъщи, след това, нали, ти постоянно се чувстваш недостатъчен. Да. И постоянно се опитваш да се доказвам. Да се доказваш. Ако може още веднъж пак да се докажа. Нещо да направиш допълнително, нали, тук да сложиш и това, и това, и това, и в теб винаги остава това чувство на недостатъчност. И за това виждаме много неприятни картинки, нали, по улиците, за съжаление, по заведенията. Но аз това, което наистина много старателно, търпеливо се опитвам да наложа и да в нашия магазин специално, изключително тактично, деликатно, нали, да покаже на майките, че това е денят на децата им. Абитуриентския бал, нали, сватбите могат да са много. Сватбите може да се оженим много пъти, нали, да си направим много сватби, да влечем 3, 4, 5, колкото искаме рокли на една сватба, нали, да ги сменим. Но бала е един-единствен. Той само веднъж и не се повтаря. Да. Аз на моя бал избрах рокля, която нали, да е такава, която след това си казах, аз ще я отрежа и след това ще си я нося. И аз направих точно това. Отрязах си и си я носих след това. Съжалявах. Значи отряза? Не съжалявах, че си избрах такава рокля, нали, много дълги години, че не си избрах наистина бална рокля, нали, за да се почувствам красива и специална, защото, нали, това е наистина само веднъж в живота. Така е, да. Не се повтаря
След това има абсолвентски бал, но там вече, нали, тенденцията Съвсем е по-съвсем друго, да. различна, нали, по-елегантни рокли и така нататък. Балните са само веднъж и аз се опитвам да ги бутам в посока на това момичето да си избере наистина мечтаната рокля и аз полагам наистина огромни усилия наистина да разбера всеки един детайл какво им харесва, какво искат точно и да им го дам. Нали, така че това е накрая най-важното. ще дойдат да си вземат готовата рокля и да кажат, ох, по-хубаво, отколко си я представях. Нали? Това е най-якото нещо на света. Да, плакали сме с абитуриентки, с техните майки, нали, когато са си взимали роклите. Признавам си, не веднъж. Ще взема да се пренеса във вашия магазин, да гледам така че там емоции, със сигурност, Да, но има. пък предполагам, че при момчетата те са малко по-обрани най-вероятно. Татковците какви съвети дават на синовете си? Смисъл, или по-скоро са, айде, взимай нещо, един път ще го обличаш, после... И двете крайности. Аха. Тоест има мъже, които вече познават костюма, познават сакото, знаят стойността му и идват и правят много информиран избор. Браво. Тоест избират костюм, който наистина не е за един ден. И хора, които се хвърлят на лъскавото. Тези с лъскавото ги знаем. Всички. Да. По повод на емоциите, само да вметна. Наскоро дойде една дама. На дъщерята бяхме шили абитуриентската рокля преди, може би, 1-2 години, не си спомням точно. И дойдоха сега, майката вече ще се женят с таткото. И майката беше булката, съответно. И пробва рокли, нали, това. И аз накрая разбрах, нали, точно какво иска. И аз казвам, чакай, имам идеалната рокля. И извадих една от течен сатен, който също е много актуален в момента. Една рокля, която е къса рокля с дълга пола, която се слага и се маха. В момента, в който майката облече късата рокля, излезе и дъщеря и се разплака. Нали? Защото обикновено, нали, майките плачат, като видят дъщерите си. Да. В този случай ми се случи, дъщерята се разплака, като видя майка си. Беше уникално яко. Ама виж, ето и при вас има много готини емоционално. емоции. Да, разбира се. Да. Така че за тези по-строгите майки, така да ги наречем, аз ти препоръчвам да отвориш една бутилка шампанско, да изслушаш ни ягоди или там шоколад, да й кажеш, ето и аз да се успокоиш, остави детето на мира, аз след малко ще дойда. Съгласна съм, че в такива ситуации много трудно нали, може човек да се отдържи, защото все пак това е дете и не е окей, нали, да се отнася по този начин. Особено родител, собствения му родител. Но да кажем, че някои жени пък имат нужда да се почувстват те значими, те затова го правят, нали? Така че, може би... Най-вероятно, да. Да, можеш... Най-вероятно, то е така. Можеш да си вземеш един звероукротител на вратата и с камшика да ги гони навънка и да им каже вън. Да, така че може и ти да станеш. Не, с звероукротител няма да стане, в смисъл някаква мултимедия, такава интерактивна. Да, нещо, което да ги разсейваш, защото наистина фрапантни случаи съм имала наистина. Този е един от най-фрапантните. Сигурна съм. Просто това е, че лошото е, че не е единичен случай, а тенденция, нали, някаква, която, нали, аз не я разбирам. Нали, не съм фени на излишното помпане. Маме, ти си най-хубавото и най-прекрасното и най-красивото и нали, защото това също... Не води до нищо добро, да. На мама дете. Така, нали, после отиваме в X-Factor нали, защото мама ни е казала, че сме страхотни певци. И се блъскаме в реалността. Има талант, да. Но, нали, това смазване също не е окей. И напомням на всички родители, които имат абитуриентки, моля, бъдете по-внимателни с децата си и ги оставите те сами да решат. Все пак те са големи, пълнолетни хора вече, на по 18 години, 19. Така, че... Те утре ще почнат да се женят. Имала съм и такива случаи. На едната година ще е абитуриентската рокля, на следващата година за сватбена рокля. Добре, нали, няма проблем. То даже в една година беше това, но това е една друга тема. Нали? Първо, май месец беше завършила, юни месец я оженихме, така че не беше бременна, но така се случи. Това е, което в началото на разговора започнахме с един и същи костюми на сватба и на погребение. Да. Точно. Да. На погребение, добре. Завъртаме целият цикъл, така че няма проблем. Важното е всички да са щастливи и аз, между другото, сега ти като разказа за твоята рокля, се сетих. Аз съм бил абитуриент 2007 година. Близо 20 години. Костюма ми е от абитуриентската, все още седи закачен. Пак българска фирма, много добра, изключителна.
преди 4 месеца за последно бях с него. Това щях да те питам, можеш ли да си го облечеш? Една дреха, която е изключително качествена, независимо дали ще е рокля, дали ще е костюм, ти може тя устоява във времето. Така е. И, но преди малко исках да разкажа, т.е. да кажа нещо. Примерно в кралските дворове, роклите, костюмите за сватбите, те вървят назад във времето и напред във времето. Не просто да си ушият една рокля за поредната сватба, ами роклята на баба ми. Да, това е. Само, че някак си... Много е консуматорско обществото ни, в крайна Да, сметка. това щях да време. кажа. Отново да се върна на това, че ние нямаме такава култура, а пък и живеме вече в едно малко то не само модерно, но и забързано време, в което сега няма как аз... аз бих се навила, защото все още имам частично мислене в тая насока, но няма как, примерно, след години моите правнуци да се оженят с моята рокля. Ти представяш след 40-50 години каква ще е модата? Че тя се мени... То ще има ли мода? Не знам, може да ходим голи, може да сме роботизирани. Аз наистина нямам представа какво ни чака. Или да сме само в едни скафандри. Има цикличност, но винаги може, роклята на баба да се преработи. Може, ако я намериш, знаеш къде е. Ето мен сега, даже точно сега имам в момента една поръчка на една девойка, една булка, която тя толкова много си харесва абитюренската рокля, ама толкова много си я харесва, че иска същата да е сватбената и рокля. И ми я донесе абитюренската си рокля, за да мога да взема кройката и да й направя същата, само че е сватбена рокля. Добре. Да. Добре, това е идея. Това е готово. Така че, има как, и това, за което той говори, да се вземе роклята на мама, на баба и така нататък, това също да се преработи, да се модернизира, да се направи. На Запад това не е чуждо. В България, рядко се случва, но защо не? Ами, на мен ми прави впечатление, че все повече и булки, и абитурентки в момента, в който им мине събитието, я качват в интернет и я продават тая рокля. И между другото и искат същата цена, на която са я купили, което за мен е непонятно, защото ти дори и за новата кола, в момента, в който изкараш от магазина, тя вече няма същата стойност. Така че няма как да стане. По-скоро те гледат да се отърват от това нещо и за да се върнем към тази мода, за която вие говорите, то не е мода, а по-скоро възприятие, може би ще трябва да се завърти някакъв цикъл отново, да се върнем назад, защото както модата е циклична и времената и така нататък, може би ще трябва да минат ни 20-тина години, ако не и повече, да не съм по-смела в прогнозите. Малко по-малко, познавайки индустрията като цяло, влиза в момента тенденция, която е за направа на специални неща за теб, индустрия 5.0 и така нататък. Тоест въобще света се развива по този начин, но това са малко по-различни неща, за които може би не е сега момента да говорим. В друго предаване ще го направим. Така че, добре. Относно абитюрентите, само една вметка, която също правим като мисия и мисля, че е интересно, създаване на колекция на випуска. Тоест ние можем да направим цяла колекция на випуска, да са с различни платове, т.е. ако на теб ти отива синьо, на теб зелено, червено и така нататък, но примерно с различни хастари, различни копчета, може да сложим инициали, може да сложим дата на завършване или година на завършване. Тоест, ние много персонализирано работим в това направление, да направим, да речем, колекция на цял випуск, да се заснемат. Имаме една такава идея, между другото, но това ще го обсъдим след като изключим камерите, че още е в проекция, но това звучи готино и наистина има някакъв замисъл в цялото това нещо и е готино да се направи, дано повече хора да откликнат на това нещо. Да, за да може съответно, да могат да усетат цялото преживяване, защото всеки един ден, всяко едно събитие си е низ от преживявания. То не е само едно. От първия до последния. Това ще запомнят. Няма да запомнят
Да. всички детайли. Да. Аз не помня Това, нито което аз една казвам. от Не се съученичките помнят си с детайли. каква рокля е била. Да. Мисъл, това са минали само 20 години. След още 20 Което не е малко. аз няма да ги помня. Без значение. Шегувам се, разбира се, да. Идеята е наистина да се отпуснат на преживяването, а когато са в точните облекла, дрехи, костюми, с правилните хора около тях, нещата се случват много по-лесно и едни финални вече пожелания и, как да кажа, искрени препоръки към всички хора, на които тепърва им предстои някакво събитие. Какви са те, нали? Вили започна, ние прекъснахме, но ако има още нещо, което искаш да се обърнеш към тях. Това, което искам да им пожелая е да се забавляват, Да. да не забравят, да се забавляват в този наистина толкова специален ден. И понеже сватбата, да, тя е помпозност, тя е, нали, правим я за хората, но на сватбения ден това е един вид като апогея на любовта на двама души. И да не забравят да се обичат, да не забравят да си живеят тази любов в този ден, защото когато годините минават и, нали, времето минава и се отдалечава от този ден, когато им е трудно, защото не винаги е лесно, за съжаление, няма как винаги да ни е хубаво и да ни е лесно, но могат да се върнат към този ден и да си спомнят как са се чувствали на този ден, да си спомнят любовта и емоцията. Да. Затова не забравяйте емоцията, любовта и живейте си я, забавлявайте си я и това пазете и това носете след това. Защото всичко останало е преходно и си отива. Абсолютно е така. Влади, ти нещо? Аз в български дух най-лесно щях да им кажа да са живи и здрави, обаче всъщност да пазят всичко, което им се е случило преди това. Тоест да се връщат винаги към емоцията и към усещането, които са имали преди да вземат това решение, да направят сватба. За абитюриентските са други нещата, но относно сватбата, защото всичко идва от емоцията и от любовта, от това, че си видял някого някъде в някакъв момент и нещо ви е събрал. Просто да го пазят, да пазят себе си и да бъдат щастливи. Пък на сватбата ясно, че се забавляват и да си махнат главите. Това е положението. Сега те за това шегувах се онзи ден, че нали, събрали сме се днес. Да. Шивачи, водещи, да съберем 2 луди и 200 гладни. Нали такава е поговорката? Да, поговорката да, но в последно време по-скоро са много повече лудите и не се знае какво се случва. Тези луди трябва да бъдат щастливи по своя си начин, какъвто искат сега, днес, на момента, в техния момент и ние трябва да ги оставим да си такива. Абсолютно е така. Така е, трябва да си живеят техния специален ден по най-вълшебния начин, както са си го представили. Ако нямат някакви супер огромни очаквания, това пък ще бъде още по-хубаво, защото в момента, в който се отпуснат в ръцете на екипите и на професионалистите, те ще го изживеят по най-вълшебния начин и след това наистина еуфорията ще ги държи дълго време. Така че аз безкрайно много ви благодаря за този прекрасен разговор. Смятам, че ще бъде интересен на всички хора. Благодаря ви за това, че приехте поканата и до нови срещи. Скъпи зрители, това беше всичко за днес от нас. Очаквайте ни в следващия епизод, който още изненади ще носи. Благодаря ви. Аз съм Адриана Попова.